още. Да намерим правилния ъгъл. Да, бе. Чакай. Да, бе, наново. Това не е песен. Това не е песен. Това е стихотворение. Да, хайде да изпеем. Един момент, Ния. Ела тук. Ето го така. Flower, clean and glow, let your power shine. May the husband know, but the one was mine, the one was mine. Браво, Ния. Това ли беше? Да. Какво още ще ми кажеш за този запис? Че това го научих от Рапунзел. Какво е Рапунзел? Онова момиче с дългата коса и гадната вещица, де ти заклещва вътре в една голяма кула. Това ще го показвам на твоите деца. Това ли можеш да кажеш? Кажи нещо на децата си. Кали храня. Не, кажи нещо повече, отколкото две думи.